Разкажи ни за манастира, това, което предния път разказа, че е било на пътя на иманярите, там от Котел, насам там. Ого! Манастира, това е обект, майсто. Обект на иманярите. Иманарите си. Там има останки от нещо. То събите знае манастира. Кой не е купал там? Събите основите, видяли ги как е направено така едно време, виж, като вар, дело. Така сложа вместо цемент. Но това е, значи, варото, цемента няма лучо с варо, как е то... Как се втълява? От кога се предполага, че се, е то, те останки? От каква сграда? В кое време? То това ще е старо. Щом търсят злато, значи то пише и от преди освобождението. Може би да е 19 век. 19 век. Най-вероятно. Виж сега. Тук в тази каща мора дали се дето живей, момчето дойде на гости тук. Той от тук отиде на 20 години. Мемет се казва. Отива там и се среща с един старец. Откъде сте му отново, Валерика? В манастира каза, лично аз съм сложил пари. Стареца? Аз казал, вече няма да отивам там. Каза на него, дойди, отиде ми и купах ми, търсе ми, мишаните всички намери и ме. Няма. Той като идвал насам, на 80 години бил он старец. Акчу шмах, ето преди малко говорим, колко пъти става го развалят там. Среща могилата там, среща чушмата имаше могила и могилата купа. Тук до чушмата имало могила, до Акчешма? О, дясно, до тата криката. Щото те иманарите тако правили. Слагат парите тук, ама пише, че е тук. Да не може да го намират. Дядо Амет много ми е разправил. Наджелил баща му? Наджелил бе, на дядо Амет. Тук на реката е едно кладенче, търсят пак. Ама казват така, пише в това картата. Ще колинича, ще пиеш вода и ще кажеш така. Ето могилата. Купали могилата няма. Имал един народ върбица българин, дошел тук, Амеде. Те пише тема, да не е тот плоча, дето уфърляно да колиним, дето пием и вода, бе. Ударили, скарали, там намерили парите. И дядо Амет, като чува тук Турция, Дикяна, нали камъчата слагат? Скарал камъчето, едно, оп, едно камъче. Скарал едно парче, камъчето и така перекара златото.